Привет, хора! Честита нова 2025 година! Надявам се, че сте отбелязали началото и подобаващо. В духа на този период от годината е време за равносметки, затова и днес ще се опитам да ви представя моя максимално кратък обзор на културните събития за 2024 година, които аз посетих. Разбира се, моето лично събитие за годината беше това, че се омъжих. Естествено, нищо не може да бие това. Но извън сватбата, нека да започнем хронологично с събитията, които белязаха моята културна 2024 година. И така, миналата 2024 започна за мен с представлението на мюзикъла "Звука на музиката" в Софийска опера и балет. Знам, че мнозина от вас са очаровани от тази постановка, някои от вас дори ми го писаха и ми е много мъчно да го кажа, но аз не съм сред тях. До голяма степен това се дължи и на самия материал. Има мюзикъли от така наречената златна ера, които колкото и време да минава, не губят свежестта си, така да се каже, издържат добре теста на времето. За съжаление, за мен лично, "Звука на музиката" не е сред тях, което не означава, че не трябва никога изобщо да бъде поставен. Просто в такива случаи, по моето скромно мнение, има два начина, по които да подходиш към подобно заглавие. Първият е да го направиш изключително класическо, но много пишно, с богати декори, костюми и така нататък, но издържано изключително в класически прочит на даденото заглавие. Втория начин би бил коренно противоположен, минималистичен, изчистен от възможно най-много времеви препратки и други детайли, които не са нужни за логиката на действието, доколкото, разбира се, конкретното заглавие го позволява. В този конкретен случай аз поне не видях нищо такова. Сценичните решения не работеха добре за мен, особено в контекста на това какви визуални решения са взети за конкретно сцената на Софийска опера и балет. Без да навлизам в много детайли, основната идея, която стои за цялостната концепция, е декор, който е нещо като въртящ се декор и трябва да представлява къщата на семейство фон Трап, главните действащи лица в мюзикъла, за тези, които не знаят. Парадоксално, това решение за мен води до това сцената, която иначе е доста голяма, да изглежда много частна и малка. Иначе като изпълнение, естествено, Весела Делчева в главната роля на Мария, както обикновено беше на ниво, както и голяма част от децата актьори, тъй като в този мюзикъл има доста роли за деца. Други изпълнители не мисля да я споменавам, мисля, че ви е ясно защо. Следващото събитие беше концертът на уелския бас Брин Терфел с Софийска филхармония. То беше далеч по-успешно от предишното, за мен естествено лично. Макар че може би останах малко разочарована от избора на репертуар, защото не мисля, че успяхме да се насладим на пълните възможности на гласа на този гигант не в едно отношение от Великобритания. Но със сигурност трябва да отбележа изпълнението му на ария от "Летящия холандец" в края на първата част на рецитала, което изпълнение беше наистина опомрачително. Също така, благодарение на този концерт, за първи път слушах на живо Мила Михова и съм изключително щастлива от този факт, защото тя показа изключително майсторство, много добър вкус и усет към музиката и много се надявам да имам тепърва поводи да я слушам и гледам на живо. Ако трябва да съм безкрайно честна обаче, най-паметният за мен момент от този концерт беше оркестрово изпълнение и по-конкретно това на, ако не се лъжа, любовната тема от "Тристан и Изолда" на Вагнер. След това, мисля някъде през февруари, не съм си записала точната дата и вече не я помня, посетих единственото за годината си театрално представление "Празникът" в Малък градски театър зад канала. Това е пиеса с доста тежка тематика. Става въпрос за тъмни семейни тайни и в частност за специфичен вид насилие от бащата към децата. Отбелязвам го в случай, че някой прояви любопитство да посети този спектакъл, да има предвид, че не е нещо за убиване на времето, тип лежерна комедийка, напротив. Това представление ми хареса, без да е най-любимата ми театрална постановка във веки веков. Със сигурност остави храна за размисъл у мен доста след края, което в крайна сметка е нещо, което аз лично търся от една добра театрална постановка, така че има печат за одобрение.
Четвъртото ни събитие за 2024 година беше операта Бохемия в Софийска опера и балет с специалното участие на Соня Йончева. По принцип тя трябваше да пее само на една дата, но тъй като имаше огромен интерес, Софийска опера пуснаха втора дата и мисля, че точно тази втора дата аз успях да хвана, именно на 2 март представлението. Останах доволна, за първи път гледам това заглавие в националната ни опера и мисля, че един добър класически прочит на Бохемия и сега мисля, че на места има какво да се желае от осветлението, но това са детайли. Също така мисля, че вече за трети път гледам или по-скоро слушам на живо Соня Йончева и заради това смятам, че имам горе-долу добра идея за възможностите и за гласа и прочие. Мога да кажа, че като тембър Соня Йончева е надарена с изключителна дарба, има много приятен, женствен, мек тембър, който в същото време е много звънлив и доста силно откоряващ се, което поне според мен е по-трудно и по-рядко срещано в света на операта. Моят проблем е, че поне когато аз съм гледала Соня Йончева, наблюдавам едно недостатъчно добро изравняване между отделните регистри, което ще рече, че обикновено във високия тя е изключително много пробивен, красив, звънлив глас, както вече отбелязах, но в ниския, особено в средния регистър, понякога има тенденцията гласа и да потъва, така да се каже. И тук в Бохемия имаше няколко такива момента. За радост обаче не бяха много. И като цяло мога да кажа, че наистина ролята на Мими много й пасва. Много добър беше и другият гост, Липарит Аветисян, в ролята на Рудолф или Родолфо, както аз по-често съм свикнала да го наричам, както и Веселин Михайлов в ролята на Марсел според Софийска опера и балет или Марчело, както е по-често разпространено да се нарича този образ на Запад. Така, стигаме и до следващото събитие, което от днешна гледна точка предизвиква доста смесени емоции у мен. Става дума за концерта на Тусет Вайолин в Мюнхен. Имам отделно видео за него, така че може да отидете да го гледате, ако не сте го правили, въпреки че не е сред най-добрите ми работи, ако трябва да съм честна. Концертът сам по себе си беше страхотен, това не се е променило. Причината да говоря за смесени чувства и емоции в момента е, че на 14 октомври 2024 година Брейт и Еди, които формират Тусет Вайолин, обявиха, че общо взето спират с дейността си в YouTube и няма повече да публикуват съдържание като Тусет. Това беше последвано от масово скриване на общо взето почти всичките им видеа в канала им, които само за сведения са над 1500 към момента на това съобщение. Няма да ви занимавам надълго с този въпрос, тъй като драмата е голяма. По всяка вероятност става въпрос за сериозен бърнаут. Сега аз, разбира се, на моята сериозна възраст от, ако някой се интересува, почти 36 години, на тази сериозна възраст аз не следва и не се разстройвам от такива неща. Със сигурност не съм плакала заради Тусет Вайолин, със сигурност не съм плакала 4 пъти за един ден, със сигурност единия път не беше под душа и после още един път в самолета. Ако трябва обаче да кажа нещо наистина сериозно, знам, че за много от вас сигурно изглежда странно да се разстройвам заради нещо подобно. Знам, че за много от вас съдържанието, което предлагаха Брейт и Еди, не би им било по вкуса и това е напълно нормално. За себе си аз обаче мога да кажа, че никога не съм попадала на друго такова съдържание в YouTube, към което да чувствам такава връзка и да усещам, че едва ли не е специално създадено и курирано, за да хареса именно на мен. За 11-те години, в които съществуваше каналът Тусет Вайолин, аз успях да съм последовател само за една и знаете ли, никога няма да забравя тази година. Това е чудесен нагледен пример как един на пръв поглед не е много дълъг период от живота ти може да остави траен отпечатък върху него. Въпреки че около 7 години съм се занимавала с класическа музика, именно благодарение на Брейт и Еди аз успях да преоткрия отново любовта си към класическата музика, разширих невероятно много познанията си, както за композитори, за различни произведения, за различни стилове в класическата музика, за съвременни музиканти и прочие, и прочие, и прочие. Ако не бяха те, едва ли бих посетила и то в рамките на една година само концерти на Кавакос и Хаделих, за които ще говоря малко по-късно днес. Така че, въпреки този безрадостен край, избирам да
помня позитивното и искам да кажа нещо, което е ясно, че Брейт и Еди няма как да чуят, но ще го кажа за себе си. Брейт и Еди, благодаря ви много за всичко, което направихте. Никога няма да го забравя, не само по отношение на класическата музика, а и за това как ми повлияхте като цяло да не се отказвам и да преследвам целите и мечтите си, въпреки всичко. Ако на вас, скъпи зрители, съм ви досъдила с тази тема, съжалявам, но това е положението. Ще продължавате да чувате много препратки към То се едва или не за в бъдеще. Няма как. Привет! Включвам се набързо от бъдещето за кратко уточнение. След като заснех това видео, то се направиха над 2-часово живо включване, в което обясниха доста от причините си за оттеглянето. То все още остава в сила, но видеята са върнати обратно и са достъпни отново за гледане в канала им. Краят все пак не беше тъжен и горчив. Пуснах още едно финално видео, след което аз може би не, а може би съм плакала още 5-6 пъти. Обичайните неща. Връщаме се обратно към основното му видео. Ще продължим сега малко с драмата. В края или по-скоро средата на април, пак не си спомням точно кога, гледах Фантома на операта в НДК. Няма нужда да предполагам да се спирам твърде дълго на тази тема, тъй като вероятно по-голямата част от вас са ме открили именно с видеята ми за Фантома. В случай обаче, че сте нов зрител, имам отделна плейлиста, която може да разгледате, посветена на постановката в НДК на Фантома от операта. А може би е по-добре да не го правите, особено ако вие сте почитател на този спектакъл, на този конкретен спектакъл, който се игра в НДК тази пролет и после есента. Защото, спойлер алърт, на мен не ми хареса. Но тук искам отново да кажа, че ако вие сте харесали този спектакъл, моето негативно мнение не обезмисля вашите чувства, те все още са валидни. Няма нищо лошо в това, че на вас ви харесва, на мен не ми харесва. Мисля, че това би следвало да се подразбира и да е логично, но предвид така немалкото количество хейт, който получих за толкова малък YouTube канал, искам пак да си отговоря този важен дисклеймър. Така, сега малко по-положително да преминем към края на април, когато гледах една от премиерните постановки на балета Великия Гетсби в отново Софийска опера и балет. Това е втора колаборация на хореографа Лео Муич с националната ни трупа. Първата беше с балета Ана Каренина, за който може да прочетете повече в блога ми, в единствената статия, която публикувах миналата година. За този спектакъл съм така с леко противоречиви чувства. От една страна не мога да не призная умението на Лео Муич да разказва изключително гладко и без да дотяга на зрителя такива мащабни класики като Ана Каренина и Великия Гетсби. Мисля, че в двата спектакъла постановъчният екип е кажи речи същия и това се усеща в сценографията. Тя е определено нещо различно от това, което по принцип наблюдаваме от националната ни балетна трупа и то е различно в добрия смисъл. Специално в Гетсби, например, тъй като музиката е на запис, сцената е удължена, използвайки пространството, което е над оркестраната по принцип и това определено допринася за още по-мащабно усещане. Говорейки за музиката, не мога да не спомена, че аз по принцип много харесвам творбите на американските композитори от първата половина на 20 век, които са в основата на този спектакъл, но използването на някои от тях е по-конкретно на, така да ги наречем условно, джазово-свингови класики, като In the Mood на Глен Милър и Sing, Sing, Sing with a Swing на Бени Гудман. Те са в основата на двете големи парти сцени в балета. За мен поне тяхната употреба не е особено удачна. Може и проблема да е в мен, но тъй като това са изключително популярни произведения, смесването на един такъв джазов стандарт с езика на класически или може би по-коректно би било да се каже неокласическия балет, не съм сигурна, не работи съвсем добре. Отново, докато сме на тема музика, трябва да спомена и, че в един от най-ключовите драматични моменти, а и всъщност до самия край на балета, ако правилно си спомням, е използвано много известното адажио за струни на Барбър. Сега не искам да бъда разбирана погрешно, аз наистина много харесвам тази музика. Проблема обаче, че тя е
толкова използвана в популярната култура, в филми, реклами и така нататък, дори вече е като източник на мим култура, на меме култура, че отново ми се струва, че този избор не е твърде удачен. Още повече, че поне за мен лично до тази музикална комбинация не се стига логически в чисто музикално отношение, имайки предвид какви са произведенията, които са използвани преди адажиото на Барбара. По отношение на хореографията ми се струва, че тук наблюдавах това, за което е писал миналата година за балета Ана Каренина Петър Пламенов в статия за култура. Ще оставя линк долу в описание, за който се интересува. Но накратко казано, той е споделил, че хореографският език, ако мога така да го нарека, на Лео Муйч, по-конкретно езика, който той използва в този си спектакъл, не е твърде богат и вариативен. Като пример мога да дам едно от, мисля, че няколко падедьота между Гетсби и Дейзи, които просто, колкото и да са красиви, няма нищо, кой знае колко запомнящо се от хореографска гледна точка в тях. Апропо, споменавайки Дейзи, тук се сещам, че в видеото си за най-очакваните ми културни събития за 2024 година от миналата година, ако в случай, че не сте го гледали, също ще сложа линк към него. Мисля, че тогава още изразих опасения как ще бъде пресъздадена историята на романа Великия Гетсби, тъй като тя не се свежда само до една невъзможна любов. Има доста повече слоеве в нея. Така, например, Дейзи категорично не е някаква класическа трагична героиня, която страда от несподелена или по-скоро неосъществима любов. За съжаление обаче, точно такъв образ видяхме или аз поне видях в постановката на Лео Муйч и не смятам, че това се дължи на интерпретацията на дадената балерина, която беше в образа конкретната вечер. По-скоро е чисто режисьорско решение, с което аз лично имам лек проблем. Като цяло и в Ана Каренина, и в Великия Гетсби наблюдавам по-скоро едно преразказване на сюжета, отколкото акцентиране и извеждане на основни драматични моменти и послания от творбите, на които са базирани. Също така, конкретно във Великия Гетсби, аз поне усетих доста силно влияние от филма с Леонардо Ди Каприо, ако не се лъжа, от 2013 година, и по отношение на някои костюми, и по отношение на начин на предаване на част от историята, но каквито и критики да имам, не мога да не отбележа, че когато става въпрос за спектаклите на Лео Муйч, определено националната ни балетна трупа седи, изглежда и танцува невероятно. Може би в най-добрата форма, в която аз поне съм ги гледала. Аз смея да кажа, че през годините съм ходила доста пъти на представления на Софийска опера и балет, в частност на балетни постановки. Не знам дали аз самата бих отишла да гледам отново някои от тези два балета, но бих ви препоръчала да ги посетите, тъй като, пак казвам, те са нещо малко по-различно от традиционния репертуар, който предлага първата ни балетна трупа, и мисля, че биха се харесали на доста хора. Оставаме на балетна тема, тъй като на 27 май в Париж гледах спектакъла Жизел с моята любимка Марианела Нуньес. Отново имам доста подробна статия в блога си за този спектакъл, така че може да отидете да прочетете. Тук ще спомена само 3 акцента. Първо, сградата на операта, или по-скоро една от сградите на Парижката опера. Става въпрос за Пале Гарние, историческата сграда. Мисля, че без преувеличение мога да кажа, че това е най-красивата сграда, която аз някога съм виждала и посещавала. Много силно ви препоръчвам, ако имате ходене към Париж, да положите усилие и да посетите, ако не спектакъл, то поне някои от организираните турове, които предлага операта, но побързайте, тъй като скоро четох, че ще затварят за няколко годишен ремонт. Втори акцент, Марианела, или както е по-известна сред феновете си, Нела Нуньес. Аз не мога да съм безпристрастна, когато става въпрос за тази жена. Сигурна съм, че сред вас има истински разбирачи на балетното изкуство, които със сигурност ще намерят някакви кусури в нейните изпълнения. То във всички изпълнения могат да бъдат намерени някакви забележки, но просто когато тя танцува, аз забравям, че гледам балет. Аз в случая просто гледах Жизел, историята на тази млада, нещастно влюбена девойка, и не мога да повярвам, че Марианела Нуньес е на 42 години. Не мога да го повярвам. По никакъв начин не си личи от начина, по който изглежда, стои и танцува, когато е на сцена. И трето, и трябва да го подчертая много дебело,
изумително ниво на френската балетна национална трупа. Просто изумително. Аз такъв синхрон на акорда балет никога, никъде до сега не съм виждала. И на живо, и на запис няма значение. Останах без думи за нивото на професионализъм на тези хора. Не само на акорда балета, но и на всички останали солисти. В края на юни отново сме на балетна вълна. Гледах Спящата красавица в Софийска опера и балет. Това е спектакъл, който вече посещавам за може би трети път, така че не е нещо ново за мен. Хареса ми. Трябва да съм искрена да кажа, че не всички изпълнители бяха на супер топ ниво, както съм свикнала да ги гледам. Няма да казвам имена. Те си знаят. Сега отиваме чак в септември и във Виена, където на 4 септември бях в Мюзикферайн, за да слушам Кавакос, Йо-Йо Ма и Емануел Акс с произведения на Брамс и Бетовен. Оставила съм малък отзив за този концерт в влога си от Виена. Ще го видите някъде горе в момента по вашите екрани. Изключително, отново изключително ниво на професионализъм. Няма и как иначе, това са световни музиканти с огромен престиж и има какво да стои зад техните имена. На моето място от предпоследния ред на Мюзикферайн не успях да видя почти нищо, но това няма никакво значение, защото това, което чух, беше потресаващо музициране. Потресаващо. В положителен смисъл. След това на 6 септември гледах Травията в Виенската държавна опера. Имам цяло отделно видео по тази тема, което може да гледате, ако все още не сте го направили. Съвсем накратко останах изключително доволна от моята, може би в момента най-любима оперна певица Лизето Ропеса, както и изненадващо до някъде и за мен самата от модерната трактовка на заглавието на Верди. След Виена се връщаме в София, където на 19 септември бях на концерт в зала България с Софийска филхармония и Августин Хаделих на цигулка и Готие Капюсон на чело, които свириха концерт на Брамс за цигулка и чело. Това от събитията, посетени в България, категорично е фаворита ми за 2024 година. И Хаделих, и Капюсон естествено са огромни музиканти. Аз останах по-впечатлена обаче от Хаделих, въпреки че по принцип имам много голяма слабост към виолончелото като инструмент. Но ако някога ви се отвори възможност да слушате, по-скоро не да гледате Августин Хаделих, със сигурност го направете. Няма значение какво е произведението, което ще свири, защото наистина това е един от най-добрите в момента цигулари действащи, без да е твърде експресивен в жестовете си, без да се опитва да позира или да предава емоции по някакъв друг начин, освен с музиката си. Много първо красив звук и тон на цигулката и изключително музикално майсторство и мисъл и просто всичко. Наистина това от България ми е топ събитието за 2024 година. Като някаква малка критика мога да кажа, че не разбрах точно защо бяха избрани другите две произведения, които оркестъра на филхармонията свири без двамата солисти, защото бяха на Шуберт и на Менделсон и някак си не ми се връзваха като характер, нито като епоха с Брамс, но това си е лично мое мнение, древна забележка. Също така малко станах разочарована от липсата на бис. Предполагам, че се дължи на факта, че ако не бъркам, Хаделих и Капюсон не са свирили до сега заедно или поне не се случва често и може би не са имали време да подготвят някакъв бис, който да свирят заедно, но това по никакъв начин не ми разваля впечатленията от този великолепен концерт. След това на 28 септември слушах Йонас Кауфман в, за съжаление, НДК. Това е концерт, който беше веднъж отменен. Трябваше да се състои на 12 май, но се отложи заради заболяване на Йонас Кауфман. Честно казано, не искам да коментирам много тук, тъй като човекът определено беше болен. Според мен не беше в най-добрата си вокална форма и за това не искам да споделям твърде много. Смятам, че с оглед на моментните си възможности направи наистина всичко каквото можа. Оставаме в Софийска филхармония, защото на 14 октомври, ден, който феновете на Тус едва или никога няма да забравят, на 14 октомври 2024 година гледахме в зала България концерт с участието на Джошуа Бел, също много голям съвременен цигулар, който изпълни втория концерт за цигулка на полския композитор Виянявски. Този концерт също много ми хареса. Естествено, Джошуа Бел е не по-малко изтъкнат музикант от Хаделих. Сравнявам ги, защото и двамата са цигулари. Но на мен лично
Хаделих ми допадна повече. Дори не мога да кажа точно защо. Просто музикалната интерпретация е вярна на коренно различно произведение, но все пак на Хаделих някак си беше по-искрена, ако мога така да се изразя. Не, че свирането на Джошуа Бел не е било искрено, говорим просто за наистина много дребни детайли, които обаче, както обичам да казвам много в този канал, правят голямата разлика в крайна сметка. Но като цяло концертът беше наистина много добър. Много ми хареса тук, за разлика от концерта с Хаделих и Капюсон, избора на другите произведения, които свириха филхармониците без участието на солиста. В частност, симфония номер 3 на Камille Сен-Санс, известна още като органова, защото наистина използва орган. Аз за първи път слушах орган извън църква в контекста на музикална зала и беше много впечатляващо. Следващото събитие отново беше в зала България на 10 ноември, оперна гала с Анджела Георгиева. Така, тук трябва да бъда искрена, нали? Винаги съм искрена в този канал и това понякога ми коства някой друг негативен коментар, но няма значение. Анджела Георгиева безспорно е една от най-големите съвременни оперни певици. Те съм честна, ще ви кажа, че дори не знам защо, никога не ми е била сред топ любимките, но няма как да отрека нейния принос за класическата музика и безспорно огромният и талант и големите роли, които е изиграла в вече доста дългата си кариера. Последно време, когато става дума за Анджела Георгиева, се нагледах и се начетох по-скоро на някои негативни коментари, изразяващи мнение, че тя вече минала пика на кариерата си, най-любезно казано. И въпреки, че интернет е място на доста сноби, когато става въпрос за опера, наистина, факт. За съжаление трябва да кажа, че от това, което чух на 10 ноември в София, трябва да се съглася с тези коментари. Съжалявам, наистина ми е кофти да го кажа, защото пак става въпрос за огромна звезда и едно лошо изпълнение не обезмисля една цялостна блестяща кариера, каквато несъмнено тя има. Но когато е имало откровено фалшиво пеене, не мога да ви кажа, че е било прекрасно. И честно казано, даже се чувствам малко странно, тъй като четох не един и два великолепни отзиви за този концерт. На моменти се чудех дори в мен ли е проблема, но не мисля, че фалшивото пеене, откровено фалшиво пеене, естествено не през целия концерт, но на не едно и две места, следва да бъде пропускано. Имаше, разбира се, и хубави моменти. По някаква причина, въпреки че според мен гласа е категорично не е във формата, в която е бил преди 10 на години, да кажем, все още когато изпълнява почини, Анджела Георгиева показва добрия си музикален вкус и усет към тази музика, но цялостно този концерт определено се нарежда сред най-големите ми разочарования за 2024 година. Но няма да завършим разочаровани, тъй като културната ми 2024 година приключи в Лондон с посещение на 3 културни събития. Ако сте гледали влога ми от Лондон, знаете за какво говоря. Съвсем накратко, в Лондон посетих балета Пепеляшка в Кралския балет и 2 мюзикъла, Кабаре и Guys and Dolls. Съжалявам, не знам дали има официален превод това нещо на български, така че използвам английското му име. За всяко от тези 3 представления ще има отделно видео, колкото и да съм закъсняла, защото всяко едно от тях беше прекрасно и се заслужава да го разискваме в повече подробности. Сега съвсем набързо ще ви кажа, че за балета първо абсолютна приказка, просто гледах филм на Дисни на живо. Не мога да си представя, че ще има човек, който ще гледа точно тази версия на Пепеляшка и няма да му хареса. Не мога да си представя, че може да съществува такъв човек. И като цяло смятам, че това е един малко подценяван балет от повечето трупи и се надявам да бъде поставен повече, защото е наистина разкошен. Кабаре е един доста интересен сам по себе си мюзикъл. Тази му интерпретация също е така по-необичайна, леко провокативна, но не чак прекалено, леко провокативна. Определено дава храна за размисъл. И вече Guys and Dolls, който е мюзикъл, с който закрихме посещението си в Лондон, е най-общо казано нещо като романтична комедия, която се развива през 50-те години в Ню Йорк. И тази постановка е
невероятна. Аз го споменах и в влога си от Лондон накрая, но целият каст и бенда е великолепен. Не мога да кажа нещо лошо за нито един от тях. Самата сценография и въобще цялостното решение как да изглежда това нещо са много иновативни. На пръв поглед за някой може би семпли, но работят много, много добре. Както за дадения театър, в който гледахме представлението, така и според мен в контекста на Гайс and Dolls като цяло. Това беше последното ми културно събитие за 2024. По принцип трябваше да гледам и Травията с Мила Михова в София, но тъй като това беше само един ден след прибирането ми в Лондон, и двамата с мъжа ми бяхме уморени, както физически, така и от натрупани впечатления от 3 последователни спектакъла и затова решихме да го пропуснем. Естествено, малко съжалявам за което, но това е. И така, приятели, това беше моят не много кратък обзор на културните ми събития от 2024 година. Ще ми е много любопитно да ми споделите какви са вашите събития за изминалата година, какво най-много ви е впечатлило и с положителен и с отрицателен знак, няма значение. Пожелавам ви от сърце 2025 година да ви донесе на първо място здраве и да не спирате да преследвате мечтите си. Благодаря ви, че бяхме заедно и ще ви чакам в следващото видео. Чао!